Когато пиша песни, гледам да ги мисля. А не, все едно, че ги написа някой ми иска. И не, колкото да стане римата, като уния тримата, ще ви затрие карантината. За който не е ясно, 2020 е сито, в края на която Бойко ще раздава жито. Тихо, чико, стига цъка пико, че накрая ще завършиш като в клип на кито. Паля ги с зипо, тъпче ги в чували, чубани, кавали, а пичове едва ли. Кризата се очертава да е мерило на това, кой човек и кой чикатило. Да ми говориш за морал долу на свиньо, е все едно да кажеш, че небето не е синьо. Кризата се очертава да е мерило на това, кой човек е и кой чикатило. На това, кой човек е и кой чикатило. На това, кой човек е и кой чикатило. Не се прави на Берески, на по-голям от газа на Певски. Верен си, ама само на себе си. Викаш купете си, а нулите двете си. И днес пак по национален ефем ни съобщават как отново народа е разделен. И ден по ден, по ден, по ден го бият и после го мажат с фондютен. И днес пак по национален ефем ни съобщават как отново народа е разделен. И ден по ден, по ден, по ден ковида му го лекуват с амидофен.